Още една бърза ремарка от интернет. Германия връща Северин до дни. Утре съдът гледа мярката за екстрадация. Ако то бъде одобрено, връщането му ще стане до дни. 21-годишният русенец е познат и на германската полиция. Срещу него има заведено дело за фалшифициране на документи. А това, което можем да кажем, е, че заподозреният пристигна в Германия с автомобил. Това се съобщава от 24 часа по данни на полицията. Сега обаче за Европа. Туитовете, упреците, кой иска да очерни името на България за убийството в Русе на Виктория Маринова. Въобще целият този скандал, който се създаде около това убийство. Нека да видим политическите реакции сега. И начина, по който бе организирана работа. Тъй като знам, че в Брюксел сега доста хора ме гледат, аз умишлено не разговарях с тях през тези дни. Защото очаквах, че това, което са ни учили, не само на правосъдие, не само на разследване, не само като действие на полицията, да не се обвинява никой до категоричното доказателство, че това е виновника. Те ни разсипаха от твитъри. И аз тук доста си промена и за шпицен кандидата мнението. Много внимателно съм ги чел всичките. Ще имаме сериозен разговор в Европейската народна партия, като отида там. Но това е политиката. От всичко това, което действително се изля в международен план, по медии и всичко това, което направиха и някои български граждани, е да може да се даде максимално голям шум, защото смятат, че по този начин биха могли да удовлетворят личното си его или да създадат усещането за нестабилност в българските институции. Българските институции работят изключително професионално. И това е още едно доказателство, че за такъв кратък период от време, при събраните достатъчни доказателства, те успяха да установят потенциалният извършител, защото докато съда не се произнесе, ние можем само винаги да предполагаме. Тук искам специално да благодаря на Федерална република Германия за това, което направи с действията и с синхронизирането на оперативните способи и методи за локализирането и задържането на извършителя на това брутално престъпление. А след изказването на Вебер, ще го подкрепите ли сега за председател на Еврокомисията? Нека, когато отидем в Хелзинки, ще разберете по начина, по който ще направим своето гласуване. Аз смятам, че в момента имаме много силна емоция. Много бяхме накърнени за усилията, които полагат българските институции, българските полицаи, следователи, прокурори, за всяко едно престъпление, което се извършва на територията на страната. Така е накърнени от ваши европейски партньори. Като шпиц го определи премиера. Такава е истината. Няма за абсолютно. Аз съм убеден, че времето ще покаже това, което е най-правилно и което трябва да се вземе като решение. Добре, полицията под натиск се видя, че върши работа и всъщност дава резултат. Не под натиск. Полицията винаги работи при всяко едно извършено престъпление. И това, че имаше действително засилен обществен и медиен натиск, той е полезен до там, където действително създаваме условия професионалистите да направят най-доброто, на което са способни. Но когато този натиск е с неблагодарно, с обида към системата, към тези професионалисти, които денонощно работят, сами разбирате, че обидата е за цяла България. Защото днешните служители в правоохранителната система, те са в голямата си част служители, които са през последните 20 години или тези, които са постъпили последните години, те ще продължат и в предстоящите 20 години да бъдат служители на правоохранителната система и ще работят за обществото и ще се стараят максимално да разкриват бързо всяко едно извършено престъпление. Но начинът ни на поведение при такава ситуация не знам дали е най-правилното, защото аз и като бивш вътрешен министър знам каква беше реакцията и какви бяха персоналните атаки и към мен, когато стана убийството на Яна, тук в парка на София, Борисовата градина. И трябва да ви кажа, че тогава дори имаше медии, които осъществяваха директна връзка с лицето, което напусна страната ни, за да се укрие и чрез съответните преки връзки да може да покаже, че действително
МВР не е права, че министърът на вътрешни работи не е прав и да бъде атакуван персонално. Вижте, всичко това съм го преглъщал, защото винаги съм знал, че служителите дават всичко от себе си и те успяха да документират това престъпление и вие знаете, че в момента има влязла в сила присъда на трета инстанция, с което така нареченият Чеци, който така е известен, вече излежава своята присъда. Много са и други тежки престъпления, които бяха извършени на територията на страната, които след активната работа на служителите бяха разкривани всички тези престъпления и бяха задържани съответните престъпници, които вече имат осъдителни присъди с влязла в сила присъда и излежават своите присъди в българските затвори. Статистиката обаче, господин Цветанов, показва, че имаме повече битови престъпления и убийства, което означава, че трябва да се действат и да има мерки за това нещо. Разбира се, че част от мерките, които се предприемат, вие знаете, че ние трябваше за първата година на третият управленски мандат да имаме 1000 назначени служители. Те са 1700 за година и половина, което означава, че с стъпките, които можем да си позволим, ние ги правим и изпълняваме ангажимента си както към обществото, така също и изпълнявайки управленската си програма. И тук мога да кажа, че в момента най-важно е да бъде обезпечена полицията с необходимият ресурс, за да може да изпълнява своите професионални задължения. Знаете и за автопарка, знаете и за ДНК лабораториите, които са в НИКК, да могат да бъдат осигурени необходимите консумативи, да няма задържане или забавяне на експертизите, които трябва да бъдат направени и въвеждането в националната база данни на ДНК профил и дактилоскопни отпечатъци, които дават възможност при евентуално извършване на престъпления и ако то е с съответната повторяемост, да може много по-бързо да бъде установявано извършители и да бъде задържан. Как си обяснявате това, че цялата махала Селемет в Русе знае кой е убиеца, полицията стига малко по-късно до това нещо. Вижте, едва ли не, той се е укривал, напуснал е пределите на страната. Времето, в което така вече излиза като информация, че е напуснал страната, той е било толкова кратко, че дори към тогавашния момент никой не е знал и за точно извършеното престъпление. Това, което обаче прави полицията е да работи по една много по-голяма периферия от хора, които могат да бъдат съпричастни към извършеното на дадено престъпление. И най-важното е, че тук трябва да има прецизност, защото всяко едно лице, с което се работи, трябва действително да се провери неговото алиби, да се види за времето, когато е извършено това престъпление, къде е бил. И това е много по-обем работа. И това са много оперативни действия, които остават незабелязани за обществото, но аз знам какво е да работиш по горещи следи и това, което направи полицията за такъв кратък период от време, все пак ние трябваше да изведем ДНК профила от мястото на происшествието. Това е направено по един безупречен професионален начин. И другото, което е, че когато вече бяха направени обиските в някои от домовете в случая на извършителя, също е намерена находка, където дава допълнително потвърждение на предположението за това, че това е извършителят на престъплението. И самия факт, че той се укрива, самия факт, че с координираните действия и бързината, с която работи българската система, с българския съд и с немските ни колеги в Германия, аз смятам, че това беше една добре планирана операция по локализирането и задържането на извършителя. Малко по-здрава ръка в тези ромски махали, защото знаете, че те са генератор на крими контингента, проституция, наркотици, убийства. За мен е много важно да подхождаме на първо място отговорно, много реално и в никакъв случай да не се подаваме на емоция. Защото това може да отключи други проблеми, които могат да възникнат. И аз смятам, че в момента трябва всеки един да допринася за намаляване на агресията и за създаването на един реален интегритет, защото много са тези, които работят и
се възползват от всичко, което може да предостави държавата ни, за да могат да бъдат добросъвестни граждани. И не трябва просто да ги третираме хората на определени етноси или на определена категория. Чухме, че ще има и повече пари за Института по криминалистика, но извода от това, което се случи в Русе, в чисто политически аспект, трябва да се работи за повече интеграция, трябва да се работи за това да не се случва агресия, докато отиваш да спортуваш и някой да има намерение да те убие. Разбира се, но тук на първо място, според мен, трябва и ние като общество и всички граждани да се замислим дали полагаме необходимите усилия за възпитанието на нашите деца. Дали всички ние сме достатъчно добросъвестни и добронамерени към всичко това, което е нашата среда за живеене. И тук мога да кажа, че в немалко случаите ние като родители може би допринасяме за тази агресивност, която има децата, или за тази липса на справедливост, която трябва да има в образователната система. Защото вие знаете колко са инцидентите, които са възниквали в училищата на България, където всъщност възниква инцидент, родители отива и взима страна, без обаче въобще да се провеждат съответните беседи и да се правят разговори с педагозите, които действително могат да дадат правилното решение при дадена ситуация. Вие знаете, че има възникване на пътен инцидент, след това става скандал, който може да прерасне и да завърши с фатален край, дори отнемането на човешки живот. Защото не трябва да бягате от въпроса, това е 21 годишен, може и да го наречем младеж, но той вече има дете, има жена, няма работа, отишъл да работи в Германия, явно там нещо не са му се случили, нещата идва в България и прави нещо, което е брутално. Всички ние осъждаме подобна постъпка и всички ние трябва да бъдем с нулева толерантност към подобно поведение, но тук трябва действително всеки един от нас да бъде много активен и да допринася за по-голямата нормалност и това, което трябва да има като отношение, като поведение, дори и тук в българския парламент. Защото вие виждате, че от парламентарната трибуна, когато се лъха агресивност, когато се лъха напрежение, когато създаваш конфликтни точки и стимулираш този процес, няма как да очакваш, че и навън, извън тази сграда или в обществото ще бъде нещо по-спокойно. Мълчанието свърши ли работа или мълчанието не трябва да е формата, която трябва да бъде? Мълчанието отнесло конкретния случай за извършеното тежко престъпление. Ами, ние се въздържахме от всякакъв коментар, защото аз винаги вярвам в българските институции. И това, което мога да споделя е, че вчерашния ден направих така, дадох отговор на един вестник, който се обърнаха за коментар и аз казах, нека всички да замълчим. И не знам как се чувстват тези хора, които за тези дни изговориха толкова небивалици, толкова неистини, толкова агресивност, толкова арогантно като поведение и всъщност как в момента те ще погледнат служителите на правоохранителната система, тези хора, на които ние винаги ще се обръщаме към тях за всяко едно извършено престъпление, ако бъдем свидетели или бъдем потърпевши. Сотир Цацаров лично похвали Младен Маринов за свършената работа, казва безспорен професионалист. Екипната работа е разковничето за успеха и тук нека да кажа, че всички институции, както и Вътрешно министерство, така също и прокуратурата, успяха да координират действията си и тук също искам да благодаря и на Русинския съд за това, че действително бяха разпитани свидетели пред съдя, за да може действително в кратки срокове да имаме и повдигане на обвинение, с което да се внесе и обвинителният в съдебната зала. Добре, бяхте изчерпателен, чест ви прави, че отговорихте на всички въпроси. Цветан Цветанов в предаването Пътенински лайф по канал 3.